такъв ли е Куче? Пекар ли е или не? Да. А? Да. Значи той е лютия пипер е един такъв специален, като стрела, като така стои като рога. И той специално е за пипер. Аз съм ходила на бригада в феврали от Петикума и те го изсушават, после го печат и тогава го мелят. Да. Пък за доматите, обаче не са болни, но нещо вика или вятъра, или вика слънцето. Вика, то нямаше слънце. Поизправил ги е. Вика само с влезоха с това, вика, трябва да ги напръскат, да го заясна. Трябва бордолет и астмата да пръска. Имаме готово пакетче. Имаме едно пакетче с една пръскачка, ще хванеш и двете.